мили деца! Днес за вас е един много специален и важен ден. Защото днес вие за първи път прекрачихте прага на 6-то училище, прекрачихте прага на тази класна стая и от днес вече се наричате ученици. И както птичките края на всяко лято се събират, за да тръгнат към топлите страни, така и ние с вас всяка есен ще се събираме, за да поемам пътя към знанието. Тук тая класна стая, вие ще се научите да четем и да пишем. Ще смятаме трудни задачи. Ще научите много за родната страна. Ще рисуваме, ще пеем, ще играем. Тук вие ще намерите и своите приятели. Понякога ще ви е лесно, друг път ще ви е трудно. Но аз съм сигурна, че вие, децата, които днес ставате мои ученици, ще се справите с всичко. И ще порастете знаещи и можещи, умни и уверени в себе си. От все сърце ви го пожелавам. На добър час, мили деца! За родителите също днес е много важен ден. Поздравявам ви с него. Радвам се, че сте тук и споделяте нашата радост. Надявам се следващите 4 години да си сътрудничим и да си помагаме взаимно. И най-вече искам да благодаря на тези родители, които помогнаха тази класна стая да придобие такъв вид, какъвто беше. Успешна учебна година на всички, и на децата, и на родители. И тук при нас са моите бивши вече ученици, с които се разделяме, които са приготвили за вас, първокласниците. Малко програмка, с която ще ви поздравя. Скъпи първокласници, ние учениците от първи Б клас искаме да ви поздравим по случай вашия първи учебен ден. 6-то основно училище Любов Панагал, бъдете здрави, щастливи и усмихнати. На добър час! Звъни звънчето, звън, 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 дечица, ставайте от сън.